И здравейте, ще ме гледате. Аз съм Депропет Мастър и днес започваме Майнкрафт. Оцеляване. И тук не мога да изчиствам. Станам на един блок, освободен е много мало и не мога дори, кажем ако дори дърво. Вече не стои. Да съберем дърво. Окей, колко става? Окей. Пишете в коментарите дали искате да си слагам текстура пак. Сапни. Аз имам шугаркейн. Обяснявам остров имаше. Аз не се тук да ми острова. Мога да живея. Кравичка. Една фиданка. И горец ще се върна, когато се предотврати на дърво, се направя на къща. И до така. И хора, върнах се. Направих се ръгло, продължах на нощта. И като вече намерих на диаманти, защото купах и си закрих там, къде купах. Когато някой вика, че съм читвал, изобщо не е така. Аз около 1, 2, 3, 4, 5 часа съм го купал. И съм намерил доста диаманти. И да. Това има така. Бих една зомби и една бъшка. Мога сега ми дава хангър. What the? Какво бе? Нещо ми бъгна. Тук съм се спънали животни. Ето една овца. Ще от още дървета. Това да стане равно. После да го изравна. И ще ми направя на къща и да посадя дърветата. Това мога да го направя извън кадър. Ще го направя извън кадър, да не ви е скучно. Вършам се след мъничко. И хора. Известно съм трен и днес започвам и продължавам го. И тук съм се чекнал само един принтен стил, за да мога да подпаля тези дървета, които не искам да тромете на останалите, да не се катера. То още малко и ще ги таковаме. Чакайте, защото нещо лагва. Не знам на вас дали ви лагва, но на мен ми лагва. Трябва да изглежда по-добре. Там трябва да се ламат. Чакай да пусна хора да се генерейтва на макс. Падна още една ябълка. Вот.
там съм попадала на такова, къде ви викам. И тук клип съм ще го гледате в събота или неделя. И линк за сервера Minibox и Skyway в Minibox и Bedwars в Minibox ще го има в описанието. Ще има Skyway в Minibox в описанието ще го има. Ако искате може да ме пишете, за да играете и вие. То, ако някой ме види, да ме убива. Аз съм след скин. Типически. И няма да го променим, защото давно си го търсих. И едва го намерих. Добре, още конкурентно стана. Моя това е последния. Пусна за друго. Работа хора. Не, там още едно последното. Или пък две. Намото става вечер, скоро трябва да свършим в леглото. Не, умрях от това. Да вече ми се запазват нещата. Да радваме. Какво ще моля да спа? Искам да лягам. Този клип ще е малко дълъг. И да. Така правят да ми махам отдолу. Ще си неудобно. Закривайте и тук е доста равно вече станало. What? То го изгорило почти цялото. Значи имаме почти 300 дърво. Не съм, аз съм умрел. Ай, овцата. Фантом потеял. Аз просто за фантом. Офаре да не искам повече дървета. Запавам го това. Оф, той. Пълно сюда. Не ще бъгна тук. Тук се спълнаха две овце, които не знам за какво ще сами. Вау, овце и праса. Овца и прасе. Така. Клипа ще е около 10-12 минути. Не знам колко става. Окей. Още малко и продължим с клипа. Удържим втора част на оцеляване. Това ако се направи с тухли, ще стане като някаква каминка. Стой, крава, стой. Вече мога да ходиш.
Не бе, дай с ми кръстик. Да ще му се пробруни. Моля се направи брони. Аз и без това шло извън епизодите да копам на некъде и по-просто на Game of Thrones да някаква мяна не скупам. После се върна на тука. Вече съм 17. Ако някой си мисли защо съм бях 16 лява, защото бих много такива и трябваше ми ляво. Значи сега. Съм прави един меч. Да не бия с брадвата. Не си по-бездишно. Та... Мисля, това да е за този клип. Благодаря, че го гледахте. Махнете видеото, ако ви харесва, напишете какво искате да правя други епизоди в коментарите. И да. И чао. Надявам се да ви е харесал клипа. Ипса. Не го изкочих, се надявам хора. И това беше този клип, беше ме и айде, чао.